Есетрите обитават планетата от дните на динозаврите. Те са сред най-емблематичните видове на Черно море, но също и сред най-застрашените. Есетрите имат впечатляващи размери и сила и често са наричани живи фосили поради запазените си примитивни характеристики. Жизнените им цикли, които често включват миграции, междуморски и сладководни местообитания за размножаване, ги прави ключови участници в хранителния цикъл и преноса на енергия между екосистемите. Риболовът на есетри е забранен в Черно море, но този вид е засегнат от множество заплахи. Тревожното състояние на есетрите в Черно море и предизвикателствата от сложните им жизнени цикли накараха Генералната комисия по риболов в Средиземно море да стартира пилотен проект за тяхното възстановяване. В рамките на Black Sea for Fish този проект има за цел да събира данни за биологията, екологията и влиянието на риболова върху есетрите чрез информационни кампании и активно ангажиране на рибарите, както и да оцени прилова и незаконния риболов, поставяйки основите за информирани управленски мерки. През 2024 година Генералната комисия по риболов в Средиземно море прие засилени мерки за управлението на есетрите. Генералната комисия по риболов в Средиземно море разработи насоки за заинтересованите страни в сектора за правилно идентифициране на есетрите, възприемане на практики за безопасно освобождаване и събиране на данни за случайен улов и състоянието на рибите. Координираният регионален подход, включващ изчерпателни данни, иновативни управленски стратегии и строго прилагане, е важен за справяне с критичния спад на популациите. Сътрудничеството между черноморските страни, подкрепено от международни рамки и ангажираност на общността, предлага най-голямата надежда за осигуряване на бъдещето на есетрите в този жизнено важен регион.